При мен отново е професор Васил Яблански, който е началник на клиника по ортопедия и травматология. Днес ще си говорим повече за травмите. Здравейте, как сте? Здравейте, благодаря. Добре. Днес искам да си поговорим повече за травмите, тъй като миналия път обърнахме повече внимание на сколиозата и изкривяванията. Кога най-често се случват травмите? Аз, доколкото съм чувала, обратно на общата мисъл е, че сезона за най-честите травми всъщност е лятото, а не е зимата. Нали така? Така е, въпреки че всеки сезон си има специфичен травматизъм. Да. Ако така обърнем нещата, примерно зимата най-чести са травми в областта на китката и, да кажем, от падане, от приподхлъзване. Mm-hmm. Една от най-честите фрактури в човешкото тяло е човек пада и се подпира на ръката и това води до фрактура най-често в областта на китката. Такива фрактури са, да, най-вероятно са по-чести зимата, тъй като има очевидно защо има условия за подхлъзване. Особено ако не са почистени добре улиците или трябва да преминем през труден терен. Други типични, примерно за зимата травми са травмите от спортове, от ски спортове. Uh-huh. Ски спорта е много често свързан с скъсване на връзки, на менискуси. Така че тези групи травми, може да кажем, са по-често наблюдавани през зимния сезон. През летния сезон, пролетно-летния сезон, пък съответно имаме повече травми, свързани с работа на открито или работа по който има двор или някакъв тип физическа работа, свързана с сезона. Дори в миналото така имаше жаргонни наименования от типа травми от компоти, в този смисъл като приготвяш зимнина значително количество и тогава имаш травми от порязвания, от подобни. Травмите зачестяват също при деца, особено през пролетния или ранния летен период, свързано с качване по дървета, бране на плодове и други отпадане. Така че може би всеки сезон има специфичен травматизъм. Не може да кажем, примерно, естествено, по статистика може да ги подредим, кои са най-често наблюдаваните като общо, но ми е трудно да ги разделя на, да кажа, лятото има повече, зимата по-малко. Ясно. Как да реагираме при счупване? Примерно детето е паднало от дървото, счупило си е нещо, но не знаем какво. Каква е реакцията на родителя в това? При счупване най-коректната реакция е да детето да се погрижим за него, да опитаме да обездвижим увреденото място. Mm-hmm. Като обездвижим, какво имам предвид, не е задължително да ползваме така героично разни средства, както сме гледали по филмите, летички и други, но най-малкото да осигурим една неподвижност. Примерно, ако е в областта на ръката, да поставим една триъгълна кърпа през шията, детето да сложи ръката в нея. След такъв тип травма, така не, че първите часове или дори първите 24 часа се препоръчва студен компрес, но въпросът вашия е при незабавни действия при такъв случай. Обездвижваме доколкото е възможно ръката и по най-бързия начин търсим лекар. Търсим място, където да има травматологичен кабинет. Да. Какво прави костите ни по-чупливи или обратното, по-здрави? По-чупливи костите ни ги прави, като изключим някои заболявания, които могат да ги направят по-чупливи. Mm-hmm. Едно от популярните състояния, айде за да не кажа заболявания, е остеопорозата, чували сте. Да. Това е загуба на плътността на костите, загуба на калций от структурата на костите. Mm-hmm. Тя е неминуема при почти всички, с напредване на възрастта да се случва и да се развива в нас. Mm-hmm. Женският пол естествено е по-чувствителен по редица причини, от типа хормонални причини, промени, които настъпват в някакъв период от живота. И ако не се обръща внимание на това състояние, остеопорозата може толкова да отслаби плътността на костите, че да предизвика счупвания, които в травматологията може да наречем от типа старчески фрактури. Знам, че звучи така грубо, но
Типичен пример за това са фрактурите на проксималното бедро, на горната част на бедрото, където влиза бедрената шийка, чували сте, за възрастни хора. Имаме пациенти с такива фрактури, които дори без физическо усилие, дори при обръщане в леглото, в напреднала възраст, могат да получат такава фрактура. Така че съветът там е по-скоро, особено при жените, една системна проверка за костна плътност, която е сравнително лесно и евтино изследване и взимане на съответните мерки за лечението на това състояние. Дайте ни съвет как да държим в изправност опорно двигателната ни система. В изправност да я държим, това е едното, от което е да я проверяваме често. Второто е да продължим да се движим. Третото е да си набавяме необходимите било то калций, витамин D и други съставки, които може да приемаме. Не казвам, моят съвет не е да прокламирам или да препоръчвам взимането на добавки така без неогледно, каквото ни падне да купуваме. О, не, първо кръвен тест и тогава, да, при дефицит и така. Но говорейки пак, връщайки на остеопорозата, която е лошо състояние на костите, там препоръките са това изследване за проверка на плътността системно. Движението е изключително важно. Mm-hmm. Може би вие сте чували преди различни асоциации на болни с напреднала остеопороза, както и редица женски организации, тъй като, както казах, повече засяга женския пол, организираха такива кампании от типа да изкачим някоя сграда без асансьор. Нали? Една от препоръките е това, да натоварваме костите си. Всякакви форми на упражнения или леки спортове са великолепни за които да подсилят мускулната система, да, която всъщност да подпре. Точно така. Такива спортове са, примерно, плуването. Един хубав симетричен спорт. Спортове с движения без голямо натоварване. От типа пилатес, гимнастики и други такива. И всякакви други спортове като цяло, но все пак има една група спортове, които пък не са чак толкова полезни за опорно-двигателния апарат, и това са тия най-агресивните спортове. Примерно, не мога да преценя от ортопедична гледна точка колко е полезно вдигането на штанги, най-вероятно. Аха. Не е съвсем полезно за костите ни, но пък е все пак и спорт, който така укрепва физическия. Вие споменахте в предварителния разговор, че има нови проучвания за витамин D. Бихте ли казали тук малко повече? За витамин D аз имах предвид повече при децата и деформациите на гръбначния, на гръбначния стълб. Дайте ни един съвет за здраве. Не е нужно да е свързан с ортопедията и травматологията. Каквото вие решите? Съвет за здраве, пак, макар и да не искаме да е свързан с ортопедия и травматология, подобен съвет биха ви дали не само ортопеди, примерно кардиолози, ендокринолози и ред други специалности. Това е системно провеждане на спорт, да внимаваме с какво се храниме, системно да проверяваме организма си. България, знаете, това е една много слаба страна, че нямаме такива задължителни. Имаме, но доколко са ефективни, ми е трудно да преценя, профилактични прегледи и изследвания. Така че аз, ако трябва да съветвам един човек в, айде да кажем, средна възраст, защото възрастово има разлика какво да съветваш, бих съветвал това. Приятен спорт, който носи удоволствие, внимаваме с какво се храниме и периодично при всяка възможност проверяваме здравното състояние, било то с банален кръвен тест, с преглед на общото състояние при личен лекар или съответно при специалиста, ако имаме някакви оплаквания. Много ви благодаря. Да, аз благодаря. Дами и господа, останете с нас.